какво става, гайс? Днес ще играем на тази игра тук. Трябва да си изберем от тук тия уроди и да ги пръсваме. Ти съм най-добрия. Ето тук тия уроди си избрах, както виждате. И почваме. Значи, аз съм много добър по принцип. Забравяйте да споделите, да харесате, да споделите стрима ми навсякъде, за да стана още по-феймъс и още по-кул, отколкото съм вече. Не че е възможно. Значи, така се прави. Какво? Как го спря, бе? Остава тук. Значи хора, много ми е чил тази вечер, нищо не може да ме ядоса. Пускаме сега този дебелак и ще видите как ще победа. Пусна го вече съм спечелил, няма какво да му гледам. Какво? Какво става? Какво става тук, бе? Ай си у вас, бе. Значи, това тук трябва да ги... Какво става? Оф, майка му мръсна! Значи, това ми обвинявайте, хора. Малко се изнервих. Сега ще играем отново. Аз съм най-добрия. Вие си го знаете, че аз съм най-добрия. Трябва да пускаме това. И така. И съм най-добрия. Нищо не мога да ме справя. Как ще спря, бе? Баш тъпата игра! На вас да е забавно. Девствените мръсти ядни. Добре, сега тука. Пускаме го сега този дебелака, той ще го спре. Как го по... Защо бие това, не бие това? Какъв мръсен мъжник дебелак, що те взех, бе, майка? Той са прави. Какво? Как го взе, бе? Пускаме това. Добре, така. Стой, така не мърдайте, сега ще го спра. Значи, басти. Така, пускаме това ще ги спрем. От газа си ли ги вадиш тия, бе? Не, чакай, ще стане, ако го пуска. Фак! Пълно съм спокоен. Значи сега да отида тук, на най-добрия ще му взема негото и така. Така. Сега да видите, и аз съм най-добрия, Така. Сега сериозно, трябва да се съсредоточа. Не пишете, не спамете, не донейтвайте, нищо не правете. Значи хора, засетил съм се. Сега да ви кажа, на вечер бяхме толкова, бях извадил от домашното пиене, от мазето и с ни приятели, така се бяхме наджаскали и бяхме out of control, това е. И метнах една бутилка от джама и падна на един комшия на колата. Сега ме е страх да изляза отвънка. 3 дни не съм излизал, свършвам и яденето. С донейтвайте, ако да имам пари, ако някой изляза, поне си купа ядене. Ало! Какво става? На живо съм! Не мога сега да говоря. Аре, че ще умра, бе! Какво? Жив съм! Стига! Фак! Манка му! Не, буклук мръсен, гаден баба ти да е тъпата игра, бе! Хора, ако ви е било забавно, не забравяйте да продължите да харесвате и ако искате още от тази игра, да ми споделяте страницата навсякъде. Какво ми идвате, бе? Дайте, бе, буклуци мръсника!